Само мъжкари, така. Добре, още резерви по една женска имаме. Ема това свикнало всичко слора, гледай. Това си е... Та па яко кошките бегат повече от мене, отколкото тази гадина, гледай. Гледай го, много не е страх защо от нас. Хайде бе, Гоши. Хайде бе, Гошко. Хайде. Ей! Хайде, ключки. Айде се виж тук, бенти, верите. Че бегате ли, че тръчите ли, че ходите ли негде, айде. Айде одете, клюцайте, айде клюцай, жено. Боже, Любчо, представяш си тази дива гад, я да съм изслужил телефона до главата, я гледа. Телефона до главата да туриш на тази дива гад, къде она те не допуща да придеш до нея. Няма да легате доле само, ей. Бегай! Кой да бега, бе? Всичко седи и не мръда. Всичко седи и не мръда. Я гледа, они стоят и не мръдат. Мръдат ли тия твоите? Там гледа един два отиват там. Я един съм отворил. Един съм го снимал го очите. Я ти е добри тук. Айде, що ще ви подгонвам. Така, движете се. Айде, що ставачи ще бъде да ви видим. Те тук е прекрасно. Има дърво да се окачи горе. Да бе. Ето. Има дръвца. Прекрасно. Даже не знам да пустим един кафе жени тук. Да пустим, айде. Айде. Дай един кафе женски. Тук е чистичко така, че може да се окачи, че може да пръне.